Уважаеми господин председател, уважаеми колеги! Въпросът за горите на България стана един от най-коментираните и скандални телевизионни случаи през последните седмици. Всичко тръгна може би от моя избирателен район Малко Търново, където един кмет отправи остри критики към лесовъдството като цяло, работата на няколко горски стопанства. И тази тема се превърна в шлагер на всички сутрешни блокове, всички предавания. Показваха се едни изсечени територии и се обвиняваха в безогледни сечи, престъпни сечи, крадене на дървесина. А в крайна сметка много от тези територии и снимки, които бяха показвани, бяха поразени от снеголом или други природни бедствия. Както каза колегата инженер Румен Желев, българската гора въпреки всичко това расте. И незаслужено според мен всички ние като част от българското общество обвинявахме българските лесовъди през тези седмици, защо не и години. Пришивахме им термина горска мафия, обвинявахме ги в кражби, като през същото време държавата не оказа никакво внимание на тези хора, оставяха ги да работят на ненормиран работен ден през годините, не се заплащаше извънреден труд. През определени години липсваше с месеци работно облекло, с които да работят хората. Но в крайна сметка днес имаме един проблем. И това е контролът в горския фонд, не само в държавния, но в общински и в частния горски фонд. Горските територии държавна собственост се опазват, охраняват от Изпълнителната агенция по горите. Системата, която беше въведена на управление от държавни горски предприятия и контрол от Изпълнителната агенция по горите, може би само мое мнение в тази зала, но за мен е неефективно. Този начин на управление на горите на държавата е неефективен. И защо смятам, че е така? На първо място, липсата на достатъчно човешки ресурс. Няма как да пратиш двама горски стражари с една лада нива да залавят една банда с 15-16 каруци, с по двама човека на каруца в гората. Те не са Супермен или някакъв супергерой. Преди години, когато наистина беше ползотворно сътрудничеството между МВР и Национално управление на горите, Държавната агенция по горите през различните периоди, и когато с тези двама горски стражари влязат и две камионетки с жандармеристи, картината изглежда по-коренно различна. Аз смея да твърдя, че днес го няма това нещо и го няма това сътрудничество между контрола в горите и органите на МВР. Може би трябва да се помисли наистина за приоритизиране на охраната в горския фонд. Мястото им на Изпълнителна агенция по горите в Министерството на земеделието е неефективен способ за управление. Защо да не се подходи на варианта Изпълнителната агенция да се върне обратно като държавна агенция към Министерски съвет? Ако вие всички смятате, че това е приоритет, не би следвало да приемаме вчера с огромно мнозинство мораториум за износ, при положение, че износът не е проблем на българската гора. Изнасяме 16% от дърводобива, от които за Република Турция, които са най-големия проблем според Народното събрание, изнасяме дърва от бук, габър и нискокачествена иголистна дървесина, която няма пазар в България. Или ние си изнасяме боклуците, общо взето, които не може да продадем на българския пазар, и в същото време ние го ограничаваме през период, когато това е единственият поминък на дърводобивните фирми и на държавните горски предприятия. Аз вчера гласувах против, но днес ще гласувам за основно законопроекта на БСП лява България. Защо? Защото това е първото нещо, което наистина има мерки по отношение повишаване на контрола. Защото в крайна сметка ние трябва да си говорим за контрол, за опазване на държавните горски територии, а не да забраняваме за 3 месеца, да отлагаме и да влезем в същата хипотеза, каквато бяхме по отношение на пенсионната система между първо и второ четене на Закона за държавния бюджет за тази година. Отложихме един проблем с пенсионната система, да го решаваме до 31 март и какво се получава? Към 31 март ние няма да имаме нищо готово за гласуване.
ние няма да имаме дори в парламента нищо готово да обсъждаме. Защото това, което ще се случи на срещите при уважаемия от мен министър Калфин, е една голяма говорилня. Всеки се надприказва и в крайна сметка там няма да излезе нищо конструктивно. Така ще стане и с законодателството по време на мораториума. 3 месеца са крайно недостатъчни, но и през това време не трябва да се проспива. Аз съм против част от предложенията на БСП по отношение на Закона за горите и именно в частта им, че дърва по местно население трябва да получават само социално слабите. Българският народ е достатъчно беден. Държавните горски предприятия, общинските горски предприятия имат един сигурен пазар за дървата за огрев, като с тях снабдяват местното население. Така че изразявам своята принципна позиция подкрепа на първо четене на законопроекта, внесен от господин Янаки Стоилов и група народни представители, и си запазваме възможността да внесем предложение между първо и второ четене. Благодаря Ви. Благодаря Ви, господин Кенов. Има ли